Ама искаш висока заплата? Да! Имаш ли качествата за висока заплата? Имам. Имаш. Кои си качествата? Еми, зависи на каква работа съм. С кой си пишеш? Няма значение. С мъж обаче, нали? Да. Ако може, онова момиче с черната коса, да, танцорката, ако я познаваш, да ми... Знам я. Ти завършваш ли? Да. И сега? Е, нищо! Каквото пръснуваме, пръснуваме след това, къде? Плаза, знаеш къде съм? Балове 2024, купона винаги е на 6. Днес ще питам хората, които завършват, какво ще работят след това. Айде! Или почнал за 700-800? Е, повече, по принцип. А на малко пари не се съглася аз. Еми, няма смисъл, то в днешно време за една седмица не могат да правят 300 лева. Как е? И така. Минимум 1500 ли? Да, по принцип, да, нещо такова. И нагоре? Да, от 1,5 нагоре примерно. А дали ще вземат? Ами, мисля, че да. Сега на къде? Към Симеоново. Каква ще ставаш? Полицай. А работа? Полиция. Коя според тебе идеалната заплата? Идеалната заплата? Много зависи. Ако имаш семейство, трябва да изкараш някакви стабилни 7-8 бона, примерно. Ама сега, ако си такъв сам студент, и 2-3 бона стигат. Стига, ще ти стигна 2-3 бона. Е, ако съм сам студент, за какво не? Завършила съм отдавна. Кога отдавна? Преди 3 години. И как си намери работа? Кажи какъв е пътя. Ма аз не работя. Не? Не. Що? Мама и тата ме гледат. Ама защо не работиш? Защо съм студент още. И какво това? Не, ми не работя. Нямаш време? Да. Много лекции ли? Много. Днеска си взех първи изпит. Първия? Да. След 3 години и днеска. За под 1000 лева не бих почнал. 1000 лева ти е минимума. Ми зависи на какъв период от времето. А кое ти е най-силното качество? Еми, танците, рисуването и свалянето на момичета. Как ще намериш работа с сваляне на момичета и танци, бе? Моля? Как ще намериш работа с тия качества, бе? Доста лесно. Лесно? Да, отивам. Най-богатата паща ми я, показва ми как танцувам, зарибава ми я и е моя. Каква искаш да станеш като пораснеш? Ами по принцип полицайка, но се ориентирах като треньор. А работа се фащаш ли? Да. Какво? Ами за сега съм сервитьорка. А каква заплата търсиш вече като завършваш? Еми към 2-2 и нещо. А по-малко за 1000 нещо? Не. Не, не. Не ме устройва. Обработвам снимки и правя тюник на камерите. Как си намери тази работа след като завърши? С връзки. С връзки? Да. Кой те уреди? На един приятел, сина му. А без връзки щеш ли да си намериш работа? Да, със сигурност. Да. Да. На три места ме искаха. Къде? На три места ме искаха. Ти си много търсен кадър ли? Определено. За какво те търсят най-много? Явно, защото много съм умен. Какво работиш? Барман. Барман. Има ли бакшиши? Не. Не. Защо? Много са стиснати хората. Не дават ли, бе? Не. Кой е най-големия бакшиш, който си взимала? 50 лева. Само? Само. Ма ти нещо не можеш да се усмихваш хубаво явно. А, не, как? Какво ще търсиш като работа? Ами най-добре да съм туристка. Туристка? Да. Тоест да обикаляш държавите? Да. Това работа ли е, бе? Абсолютно. Къде е тази работа и аз да се кандидатирам? Ами аз се търся. Ти търсиш? Къде ти се обикаля? Ами в чужбина, на морето, в Дубай. И плащат за това? Да! Се учиш ли? Е, да! О! В УНСС! Не знам! Фото те приемат? Да! Това искаш да станеш като пораснеш? Оу! Интересен въпрос! Нещо за предприемачество! Да си бизнес там? Да! Ще ти се получи ли? Мисля, че да! Имам мотивацията и че стане, да! С какъв бизнес ти се занимава? Не знам, между другото нещо като автокъща, но за мотори. Това ме влече. Завършвам. Какво завършваш? Спортото. И на къде сега? Конкретно ме заведе съдбата. Ще почваш ли работа? Ще го решим, има време. За сега ваш ли нататъка? Да. А на каква заплата би почнал? 3000. Минимум? Да.
Нямам претенции, важна е работата. За 700 лева били почнала? Не. Не. А за 1000? Зависи. Значи поне от 1500 нагоре. Да. Какво ти се бачка? Какво ми се бачка? Дипломация! Дипломация! Посланник някъде? Да. За какви заплати би почнала? Ами доста добре! От 2500 нагоре! Нагоре! Ама ти още нямаш опит! Е, ще проимам! Ще проимаш! Ставаш си веднага на трибуна! Каму не се се? Защо там бе? Хориха със Сезария, брати ме приеха и това е! Приеха ли те? Да! Какво ще учиш? Бизнес, информатика и комуникации. И къде ще станеш? Ще видиме! Не знаеш? Накъде ми бизнесмен, братле, накъдето ме отведе? Бизнесмен? Еми нещо такова, да аз ще го измислиме, има време! С къв бизнес ти се занимава? Където има пари, братле, коли, фаунова, такива работи. А как си представяш сега университета, какво ще се случва там? Един бог знае, отиваме в друг град, ще видим какво се получава. Къде отиваш? Благоевград. И каквото дойде? Каквото стане, каквото такова. Има ли купони или само учене? О, всеки ден купони, няма как без купони. Та. Нямаме плаза, ама ще намерим нещо друго. Сега към не сега. Се бачкаш ли? Да. Какво? Не съм го решил още. Ще си намериш ли работа бързо? Да, задължително. За какви пари? Поне 2500. Ще те вземат ли бе? Задължително. Ама ти нямаш качество, още завършваш. Винаги ще ме вземат. Ще вземат? Да. Ама в някаква схема ли си влизаш? Да. Що ме в схема веднага си уреден? Задължително.